Едно от важните неща, ако мога така да кажа, при работа с 3D Studio Max е да се ориентираме къде и какво виждаме и къде са обектите един спрямо друг. За да можем да се ориентираме за тези неща, програмата ни предлага възможност за различни изгледи към обектите и тези изгледи са точно през така наречените viewporti. Всеки един прозорец, когато кликна с някои от бутоните на мишката върху него, става активен. Това го познавам по ето този жълт контур на самият прозорец и това значи, че операциите, които извършвам, ще бъдат в този прозорец. По подразбиране, в тази версия на Max 2021 започваме с 4 работни прозореца. Това обаче може да се промени. Това ще го видим в следващото видео, но това, което е важно за нас, че ако имате по-стара версия на Max, вероятно започвате в ето такъв изглед. Той се сменя с Alt и W, но за самата работа с viewportите ще говорим в следващото видео. Сега по-скоро искам съвсем накратко да обясним как са разположени обектите и какво виждаме в viewportите. По подразбиране, най-достъпният, ако може така да се каже, изглед и най-разбираемият изглед е този четвъртият. Това е изгледът, който е в перспектива, защото тук обектите се виждат триизмерни, докато за момента в другите прозорци виждаме ортогонална проекция на същите обекти, като всеки изглед дава възможност за различен поглед към обектите. Този поглед в първият прозорец е отгоре, това го виждам и по ето това име топ. Следващият прозорец ни предлага възможност за изглед отпред. Този прозорец ни предлага възможност за избор отляво и както казахме, този е за перспектива. Как можем да си представим това нещо? Top View, изглед отгоре, най-лесно си го представяме. Просто това е сцената, която имаме в перспектива, триизмерните обекти, които просто са погледнати отгоре. И имаме нещо ето такова. За следващият изглед, който е отпред, това значи, че сме застанали ето тук и гледаме в тази посока към купчето и сферата, което значи, че сме застанали ето така и поглеждаме напред. За изгледа отляво логиката е абсолютно същата. Застанали сме от лявата страна и поглеждаме към обектите. Защо са необходими повече от един изгледи? Честно казвам, не винаги са необходими и четирите изгледа, за да се ориентираме къде сме и кой обект къде се намира. Много често и един изглед в перспектива е абсолютно достатъчен, но понякога за по-точното преместване, подравняване или дори намиране на обекта в съвкупност от много обекти е много по-лесно в някои от изгледите, отколкото в перспектива. Основните елементи в viewporta, освен разбира се обектите, които имаме, са ето този ViewCube, който може би ви е познат от AutoCAD, с който могат да се променят изгледите към обектите. И ето този Grid, или това е размерната мрежа, която само в изгледа перспектива има размер, така да се каже, и крайна големина, докато в другите viewporti е безкрайна. Относно създаването на самите обекти в viewporta и тяхното манипулиране, ще разгледаме тези операции в изцяло отделен модул, а в следващото видео ще продължим с още някои базови важни неща при работата с viewportите.